Задъгъла е твоето спасение. Свободата търсеше ли я, къде ли не? Да го поискаш само трябваше побутване. Да съм твоето рамо, ти да си плътно до мен. Времето дали е точно, питам се. Нали, без хората сме си за никъде. И понякога боли, че не опитахме там, където трябваше. И писна ми да не правя каквото искам и да ми правят номера, дето измисли ги. Гледаш да помислиш си, киснеш ми си с месеци. Нямаш управи, а казах каквото мисля за еби. Тука виждам супер много мотиватори. Нали така се казват тия манипулатори. Тежки консуматори, правят всичко за пари. Ама не вижда, че играта в моя полза се върти. Познато нали, сринах всички до един и това ме промени. Да, няма шанс това, което прави ни добри. Да заличите с някакви много ефтини лъжи. Аз нямам суперсили, но ще дойда като Супермен. Стига много да го искаш. Живота е борба, а ние се борим с него всеки ден. Даже чак си мисля, че му писва. Това трап е за сърцата, това трап е за тълпата, това трап е да ти влезе в главата, за да видиш, че нещата, дето лафя с устата, идват от дълбокото, идват право от душата. Продължаваш да ме слушаш, успокоява те. Тайно ще ме чакаш да успея без да си до мен. Ден след ден календара е проблем, че показва колко много време бил съм заблуден. Нивото друго е, а цяло чудо е, че още се напъвам, само двама-трима бутат ме. Така е, какво се чудите, вони ми на двуличие. Него го презирам, истината е величие. Нямам суперсили, но ще дойда като Супермен. Стига много да го искаш. Живота е борба, а ние се борим с него всеки ден. Даже чак си мисля, че му писва. Това трап е за сърцата, това трап е за тълпата, това трап е да ти влезе в главата, за да видиш, че нещата, дето лафя с устата, идват от дълбокото, идват право от душата.